Uluslararası Balkan Folklor Festivali'nde Kuker geleneği canlandırıldı. Edirne'de bu yıl 5.'si düzenlenen Uluslararası Balkan Folklor Festivali, renkli gösterilerle sona erdi. Разтържи кисията! Просто искам! А така... Добре. Възрастната. Искам. Просто искам. Който да е с нас в борбата ни с злото, ще го приемем ли в нашата дружина? Да! Скачай, колкото по-високо скачаш, толкова повече да растат нивите.